знаеш какво, ако не се беше случило това, което видяхме тук, щях да кажа, че за моя изненада, защото в нашето общество според мен е обратното, мъжете са по-толерантни от жените, във връзка с начинът, по който те се отнасяха... Когато влязаха, мъжете се скупчиха, бяха... Не, начинът, по който се отнасяха към Тошко, към този човек, който е различен и така, в сравнение с начинът, по който се отнасят към Мила, която също носи някакъв недък и някакво различие. Независимо, че един го играе, другия не. Сега тук тия последни събития обърнаха изцяло тази представа. Но така или иначе, общото усещане е за нетолерантност към различния. За нетолерантност към различния. Добре, много е странно. Значи, толерантни са към нея, а не са толерантни към човека с недък. Да. Аз казах, че... Какво да е обяснение? Първо, сексуалното различие напоследък стана част от масовата култура, от лайфстайла. Това е модерно. Да, и модерно е да си... По съвсем друга логика е отношението вече към това. Докато действително отношението към един човек, който има физически недък, като слепотата, вече е свързано с християнство, с доброта, с вътрешно успокоение, да знаеш кое за тебе е ценно, кое не, докато тези хора имат неясна идентичност. И затова ето все още, те почти всички се номинират една друга. Няма яснота на това кой е неприятния и кой е лошо и кой е добрия. Кой е носител на ценности и кой не е носител на ценности. Нищо чудно и до края да остане така.